Моят Бог ми каза: няма да ви изоставя, няма да потънете, ма огледайте са. Дал съм нужните вам оръдията. Греблата, метлите, иглите, хурките, вретената, точилките, наричанията на баилките, свещените ви билките, безмълвните словата на скалите и на дървесата, тъканите, родени на становете от кросната, буквите, редени от магурата до читалищата, звездите, луната, бащата слънце и майката земята, вятъра, въздуха, ефира, на огъня жарката сила и водата. О, тя ма помоли човешкият род да се множи и заедно да го осветим. Живеем в свят един, с Божите инструменти да го прекроим. Най-важният от тях е любовта. Тя призова ни един за всички, всички за един. Ша Бадим!